Нещо не е нужно да е тежко, за да е сложно за пренасене. Днес сме в квартал Чайка във Варна, където има също и гълъби и котки. Мисията ни е да помогнем на тази чудна фирма да се премести в нов офис. Всичко трябва да отиде на новия адрес. От играта и елхата до бюрата и цветята. И на Бас, че който е вкарал този фикус докато е бил фиданка, не е предполагал, че след години той някак си ще трябва да излезе цял. Но пък без предизвикателства нямаше да е интересно. Останалите задачи бяха познати. Маси, столове, диванчета, всичко беше опаковано с фолио или поставено в кашон. И като споменахме кашони, има причина тези от телевизори да се продават скъпо. Новите телевизори са красиви, но и чупливи и затова се транспортират трудно без добра опаковка. За всичкия товар имахме 2 камиона на разположение, включително и голям, с 23 кубични метра капацитет, който напълнихме догоре. Към края на деня доставихме всичко в новия офис. Всички шкафове, електроуреди и каквото и да е това нещо. Коридорът към втория етаж беше тъмен и тесен, но ние имаме опит с такива ситуации. И така, за един ден освободихме целия стар офис и помогнахме новия да заработи максимално бързо. Ако и вие имате нужда от транспортни услуги или склад под наем във Варна, потърсете ни по телефона или във Facebook.